Добро утро! Здравейте, прекрасни, прекрасни хора! Много съм щастлива отново да имаме възможността да споделим началото на деня си заедно. Така че се настани удобно, ако имаш, разбира се, възможност да си отделиш малко време, за да си споделим някои хубави неща. Много често сте ми казвали, че не винаги имате възможност да гледате в момента лайфчетата, лайф излъчването на клипчетата, които правя. Обаче пък винаги след това си отделяте специално време, време в което наистина да си дадете малко почивка от другите неща, да си направите един хубав чай, например, и така отношението към времето, което прекарваме заедно, е нещо много специално. Както знаеш, снощи се прибрах обратно в България и тази сутрин, когато завеждах дъщеря ми на училище, нямаше ме само 10 дни, само една седмица, обаче толкова много се е променила природата или може би аз така съм я усетила. Видях толкова красиви гледки, толкова цъфнали цветя. На Витоша има все още, тук таме по върховете се вижда бял сняг, но долу в полите на Витоша буквално е цъфтеж след цъфтеж. Даже от една много красива бяла вишна, ама бяла като сняг, буквално падаха такива цветове. Усетих го като много силен знак и затова исках изключително да го споделя с теб. Благодаря за всички пожелания за лек път, благодаря за цялата подкрепа, за загриженост, благодаря и сега, че ми пишете за това, че съм добре дошла. Обожавам да се връщам от дома, обожавам хората, които предстои да видя, нещата, които предстоят да правя, защото аз, точно като всеки един човек, още от днес се впускам в задачите, които са се натрупали през времето, в което ме нямаше и така отсъствах. Но пък е много важно и аз съм човек, който много държи да отделя справедливо време и за нещата, с които се занимава, и за любимите хора в семейството. Както знаят хората в студията, аз в момента съм синхронизирана с учениците, защото дъщеря ми е в първи клас. И когато има ученическа ваканция, аз определено посвещавам това време на семейството ми. Дъщеря ми беше най-щастливия човек, защото бяхме заедно от сутрин до вечер, говорихме си толкова много. Наистина беше едно огромно зареждане и за мен самата. Но както усети през цялото време, така, знайки какво се случва в чисто енергиен план, аз не забравих и за теб, не забравих да подавам така ценни неща, да ти изпращам хубава енергия и да зареждам дните ти, въпреки че не си бяха у дома. Ето това е хубавото на социалните мрежи и това е нещо, което е добре, че можем да го използваме по един положителен начин. Без значение кой къде се намира, аз и вие, знам, че не само хора от България, от цяла България, но и хора от целия свят, от толкова много държави, срещам ви по летищата, обаждате ми се в самолетите, по някакви неведоми места ми се обаждат хора, които са част от нашата групичка и наистина е изключително приятно. И всички винаги ми казвате колко много се е преобърнал живота ви, колко много всяко нещо идва в подходящия момент. Да, това е така, защото нищо не е случайно, което споделям, нищо не е случайно, което пускам като статия, като лайфче, като картинка, ако щеш, като информация, защото всяко нещо се стремя да бъде в точния момент. Информацията сама по себе си е нещо чудесно, но само ако е подадена в точния момент. Едно нещо в един определен момент може да изглежда и да звучи по един начин, в друг определен момент може да бъде точно обърната наопаки, така че информацията в точния момент, която след това пък и ние да направим така, че да бъде приложена. Вчера пуснах и новия ни сайт, това също е едно от нещата, повърху които работихме последните 4 месеца и то здравата. Създаването на един сайт изисква наистина огромни така специалисти, познания и много ценна информация има в него.
много хора споделиха, че сайта вчера не се е отворил, а много хора наведнъж са били, което е прекрасно. Работим в момента, така че да се случват нещата. Вярвам, че повечето от вас вече са го видяли и са се насладили, защото вътре има наистина събрани съкровища. Така че milenagoleva.com е новия ми сайт. Разгледай го, вътре наистина има събрани много-много важни неща. И вярвам, че от тук нататък той ще се отваря, нещата ще вече започнат да се смазват и да работят все по-добре. Въпросът е, че вече имаме още едно ново виртуално лазище, откъдето да можем да черпим знания, вдъхновение, мъдрост, здраве, идеи, когато имаме нужда от тях, защото всеки човек преминава през различни етапи на своя живот и всеки човек понякога има нужда от рамо, от подкрепа, от подадена приятелска ръка, от усещането, че не е сам, от осъзнаването, че има много други хора, които като него се движат по пътя, минават през трудности, падат, стават, и това усещане за общност е наистина едно от най-най-най специалните и ценните неща. Това е, което искам да ти кажа точно в момента, тъй като имам една много любима книга. Най-любимата ми книга за всички времена, от всички книги, не само от литературата, свързана с духовното, с себеусъвършенстването. И сега, докато бях във времето, в което посветих по-голямата част от времето си на моето семейство, това беше една от книгите, които бях взела със себе си. И сега искам да ти прочета нещо много скъпоценно от тази книга, защото в нея има толкова много мъдрост и като че ли го открих, че то е свързано по някакъв начин с нас, с енергията, която си обменяме, с нещата, които правим рамо до рамо, с нещата, които си казваме много често и с това усещане за добри вибрации, за добри хора, които обменят слънчеви вибрации, които все повече осъзнават, че България не е просто някакво място на хейтери, а тук също има хора, които изключително много се стремят към светлината, към положителното, към това да правят себе си мъничко по-добра своя версия на самите себе си всеки следващ ден. Ето какво искам да ти прочета от тази книжка. После ти веднага ще се сетиш, разбира се, коя е. Тя е наистина много популярна и много прекрасна. Това е книжката Малкия принц. Много я обичам. Тя е много тъничка, но всъщност, въпреки че е толкова малка, това е една огромна книга. Слушай внимателно, защото това е много скъпоценно, което ще ти прочета в момента. Така Малкият принц опитоми лисицата. И когато наближи часът на заминаването, ах, каза лисицата, ще заплача. Ти си виновна, отвърна Малкият принц. Не ти желаех нищо лошо, но ти поиска да те опитомя. Разбира се, каза лисицата, но ще плачеш, рече Малкият принц. Разбира се, каза лисицата, тогава не печелиш нищо. Печеля, отговори лисицата, заради цвета на житото, и добави: иди да видиш отново розите. Ще разбереш, че твоята е единствена на света. После се върни да се сбогуваме и ще ти подаря една тайна. Малкият принц отиде да види пак розите. Вие въобще не приличате на моята роза. И още не сте нищо, каза им той. Никой не ви е опитомил. И вие не сте опитомили никого. Сега сте такива, каквато бе моята лисица. Беше само лисица, подобна на 100 000 други. Но аз я направих моя приятелка и сега е единствена на света. И розите много се смутиха. Хубави сте, но сте празни, продължи Малкият принц.
за вас не може да се умре. Разбира се, случайен минувач би помислил, че моята роза прилича на вас, но тя сама е много по-важна от вас всичките, защото тъкмо нея поливах, защото тъкмо нея поставях под стъклен похлупак, защото тъкмо нея пазех с параван, защото тъкмо върху нея убих гасениците, освен 2-3 за пеперуди, защото тъкмо нея слушах да се оплаква, да се хвали и дори понякога да мълчи, защото е моята роза. И се върна при лисицата. С Богом, каза той. С Богом, каза лисицата. Ето моята тайна. Много е проста. Истински се вижда само със сърцето. Същественото е невидимо за очите. Същественото е невидимо за очите, повтори малкият принц, за да го запомни. Времето, което си изгубил за твоята роза, я прави толкова важна. Времето, което съм изгубил за моята роза, каза малкият принц, за да го запомни. Хората са забравили тази истина, рече лисицата, но ти не трябва да я забравяш. Ти ставаш отговорен завинаги за това, което си опитомил. Ти си отговорен за твоята роза. Аз съм отговорен за моята роза, повтори малкият принц, за да го запомни. Направо настръхнах на няколко пъти, докато четях този отказ. Много ме развълнува, защото точно това си давах сметка и точно за това съм заглавила това лайфче по този начин, само че времето, което си изгубил, съм сложила в кавички, защото да, времето, което човек е отделил за някого, времето, в което човек е отделил за да общува с някого, ето това е най-същественото, ето това е най-ценното, което можем да дадем. И времето, което хората си отделят един на друг, е времето, което ги прави толкова истински близки, толкова истински приятели. Много често ми казвате, че ме чувствате като много близък приятел, въпреки че понякога ние дори никога не сме се виждали, но в чисто енергиен план в пространството това е точно така, заради времето, което сме отделили едни за други. Затова, дори когато съм на почивка с моето семейство, аз намирам начин да отделя време за теб, за всички нас, защото мен ме е грижа за това, което се случва, мен ме е грижа за всички нас, мен ме е грижа за теб. Мен ме е грижа за пътя, по който вървиш, за трудностите, през които преминаваш, за миговете, в които разперваш крила, за да полетиш. И както казва малкия принц, за времето, в което розата му се оплаквала или му се е хвалила, ето това време, което прекарваме заедно, ето това е най-ценното, което имаме и това е това, което ни прави толкова силни. И аз знам, че живота на много от нас се е променил заедно с времето, което отделяме един за друг. Понякога дори няма значение, че ние не се виждаме в реалността, защото всъщност виртуалното пространство, то ни дава толкова много възможност за общуване. Защото да, всеки препуска в ангажиментите, аз самата тръгвам, за да действам по всички задачи, които ме очакват. Да, всеки си има своето време, което отдели, за да прави нещата, които са важни за него. Но всеки от нас отделя и време, за да бъдем заедно, за да споделяме нещата, за да ми пишете всички от тези прекрасни неща, които непрекъснато ми пишете, за да ми връщате обратна информация, колко добре се чувствате, колко много се променя живота ви, променя се и живота на вашите близки, което е най-ценното. Защото когато променяме вътрешната си същност, онова, което се излъчва от нас, също се променя. Нямам търпение да видя толкова прекрасни хора тази седмица и наживо. Започваме нашите практики в София, в Пловдив, в края на седмицата ще имаме феноменално събиране заедно. В Марково ще имаме нашия невероятен семинар, нашето време
в което ще можем и на живо да обменяме енергия, но не забравяй, че най-ценното, което подаряваш на някого и най-ценното, което някой ти подарява на теб, това е времето, което сте отделили един за друг. Ето това прави хората специални един за друг. Ето това прави хората близки. Ето това прави майка за своето дете, времето, което му отделя. Ето това прави дете за своите родители. Ето това правят близки хора, партньори, съпрузи в живота, близки приятели. Те споделят онова най-ценно нещо, което имат. Те споделят единственото нещо, което не може да се върне обратно. И това е времето. Така че отдавай мъдро времето ти. То е един от най-ценните ресурси, с който разполагаш. И ти никога не можеш да си го върнеш обратно. Никой няма да ти възстанови времето, през което преминаваш. Така че избирай мъдро нещата, на които да подаряваш твоето време, твоето настроение и осъзнавай, че точно това време, което си отделил за твоята роза, точно времето, което си отделил, за да я поливаш, за да я обгрижиш, за да изложиш параван така, че да не й духа, за да изложиш похопак така, че да не я кацат насекомите, за да махаш гасеничките от нея. Знаеш ли, случи се нещо невероятно на мястото, където бях. Една гасеничка беше нападната от оса. Осата нападна гасеничката и това се случи буквално пред очите ми. И аз тъкмо търсих възможност да преценявам дали е добре да спася гасеничката, дали е добре да отстраня осата, нали, кое е най-добрият начин, за да реагирам в тази ситуация, така че да не направя онази мечешка услуга, за която сме си говорили, за пеперудата и човека, който отишъл да разтвори пашкула. И знаеш ли какво се случи? Аз не мога да повярвам, че това се случи пред очите ми. В момента, в който гасенчката започна да се бори, при нея отидоха 10-15 мравки. Това се случи буквално за нямаше минута, за секунди. При нея отидоха 10-15 мравки. Те са от съвсем друг животински вид. И помогнаха, отстраниха осата и спасиха гасеничката. Ето такава доброта съществува навсякъде във Вселената около нас. Само човек трябва да има очи, за да я види, за да я обърне внимание, за да я търси, за да търси нейните проявления. Защото ние сме свикнали само да си мислим, че хората са лоши, че хората са неблагодарни, че хората само гледат да ти забият нож в гърба. Сигурно има и такива хора. Всичко е пъстро около нас, живота е пъстър, хората са пъстри. Но ти имаш възможност да избираш на кои хора да подаряваш времето си, с кои хора да споделяш най-ценния си ресурс, кои хора да опитомиш, както малкият принц опитоми лисицата, защото й отдели време, защото беше внимателен. Спомниш си тази наистина прекрасна книга, с огромни букви книга, казвам, че е това. Така че избирай с кого да споделяш времето си, подарявай го с най-чисто сърце, наслаждавай се и бъди благодарен за времето, което хората, които са близо до теб, отделят за самия теб, за да направи така, че ти да се почувстваш добре. И наистина погледни доброто, погледни добрите хора, добрите неща, които се случват. Има ги и другите, но ги има и добрите. Въпросът е, кое е онова, което ще изберем да осветим със своите мисли и със своето внимание? Дали ще изберем да осветяваме, да говорим, да мислим, да забелязваме лошите неща, тези неща, които не хармонират с нас, или ще изберем да отдаваме времето си, да се наслаждаваме, да мислим, да говорим, да обръщаме внимание на стойностните неща в живота? Ето това е. И в този ред на мисли, времето, което си изхабил, е сложено в кавички, защото всъщност времето, което си мислиш, че си изхабил, е времето, което всъщност си спечелил. Спечелил да бъдеш в компанията на любимия ти човек, на любимите ти хора, на любимия ти приятел, на любимите ти същества. Било то и хора, които познаваш само виртуално.
Имаше едно момиче, което каза, нали това, че пускаш нов сайт не означава, че вече няма да имаме лайфчета и живи включвания. Точно обратното, прекрасно ми момиче. Най-хубавото те първо предстои. Най-хубавите споделени моменти пред нас те първо предстоят. Така че нашето време за сутрешно кафе, чай или просто малко време да си отдъхнеш или просто малко време да те взема и да те измъкна от ежедневието, да те потопя поне за мъничко в един друг прекрасен свят, пълен с светлина, който след това да ти помогне да видиш светлината и в твой свят. Защото колкото и да ти е трудно, където и да се намираш, тази светлина съществува. Така че продължаваме с пълен напред. Нека се наслаждаваме на времето, което имаме заедно. Всяка една секунда. Благодаря ви за времето, което отделяте да бъдем заедно. Нека да бъде вълшебен, меден, пеперуден, истински дъгичен и магичен точно този ден, днес и цялата прекрасна седмица, която предстои. До скоро!